напукна лошото време. Това е предаването Имате думата. Здравейте! Вие също може да се включите в ефира на канал 3. Дали е усложнена ситуацията в страната след поройните дъждове? Очаква ли ни воденат след това, което видяхме в Смолян, в Съединение? Днес Роман също е воден епицентър. Затова ще разговаряме с колегата от новините Мирослав Павлов, който е на Скайп. Връзката ни успява да се скрие за малко. Дали продължава да вали в Роман и каква е ситуацията? Миро, към теб, разкажи ни. Добър вечер, Митко. Добър вечер и на зрителите на Имате думата. Както сам каза и ти, ние с оператора Даниел Драганов едва успяхме да се скрием от водното бедствие, което продължава и в момента. Продължава да вали обилно, което изключително много ме притеснява. Малко хора знаят, че аз съм именно от този край в България и за 36 години не съм виждал нивото на река Малък Искър да превишава 6 метра. Ние се надяваме времето да ни помогне, за да покажем наистина на живо водния ад. Има дига, която е близо до Малък Искър, която предпазва града, но тя е висока 5 метра и половина, а самата река прелива над дигата, което означава, че водният стълб в момента на Малък Искър е над 6 метра. Това, което виждам... Кажи... Това, което виждам, че има наводнени земеделски площи, градски части, наводнени къщи, дворове. Абсолютно си прав. Все още не са описани щетите, защото заради лошото време не могат властите да отидат да опишат щетите. Мога да ти кажа, че към момента няма ток в населените места на община Роман, Среднирът, Караш, Хубавене и този квартал Карашки в община Роман, където е водното бедствие. Значи водният поток там е потопил близо 150 къщи, които приземните етажи или по-скоро първите етажи на къщите са с височина на водния стълб около 1 метър. Гардероби, изключително тежки домашни предмети водата е носила. Дори по-рано казаха и жителите, с които говорихме с тях, че са видяли на два пъти силната вода да носи, да влачи коли през коритото си. Хората са изключително притеснени тук, защото беден е северо-западния край. Една част от Карашкия квартал на Роман живеят хора от малцинството в една къща, живеят по 10-15 човека и вече наистина няма къде да живеят. Успяхме да запишем кмета на община Роман, Валерий Рулански. Предлагам ти да чуем първо той какво каза за водния ад в Роман, след което се връщаме отново да говорим с теб и зрителите на канал 3. Добре, нека да чуем. Не сме очаквали чак такова високо ниво на реката, защото прехвърли над 5 метра. Сутринта към 7.30 беше около 3 метра и 3,50 и мислехме, че ще овладеем положението. Изкарахме строителна техника, опитахме се да изграждаме диги, но от 8 до 11,30 тя се дигна с повече от 1,50 метра и положението стана вече неконтролируемо. Водата навлизаше още преди населеното място. Жителите подозират изпускане на язовир Бебреш. Имате ли информация? Не, няма. Главният комисар господин Николов идва до тук, каза, че няма изпускане на язовири, няма язовир, който да е в критични точки. Всички са под критичното ниво. Показателно за това е, че към 8.30 в Среднирът нивото започна да спада, а при нас до 11.30 се покачваше. Има ли населени места? През цялата нощ тук валя. И това са притоци от тази територия около града и над града, която потече по поречието на Малък Искър. Населени места без ток? Населени места без ток, Караш и Хубавене. И тук сме спрели в този квартал за хранването, заради наводняването, евентуално да не стане някакви аварии. На това, обявили сме частично бедствено положение. Комисара на гражданска защита на област Враца е тук. Имаме готовност, оттече ли се водата, веднага да започнем да изпомпваме водата от приземните етажи. От БЧК чакаме да ни докарат също някакви хранителни продукти за бедстващите хора. Надявам се по-бързо да се оправи тази ситуация. Колко хора са евакуирани и къде?
Имаме готовност в основното училище да ги евакуираме. За сега всички са при познати съседи, няма, никой не е идвал там. Но имаме готовност, ако дойде някой, да реагираме и да го настаним. А колко са изкуствените водоеми по поречието на Малък Искър? Изкуствени водоеми на нашата територия няма. Тоест, изключва се да е язовир? Изключва се. Водоеми има в Етрополе. Но, нали ви казах, че от 8.30 в средния ръд, това е първото населено място по поречето на река Малък Искър, нивото започна да спада. До 11.30 беше паднало с около 50 см, а при нас се дигна с 1.50 м. Това е пълна мистерия, че... как си го обяснявате? Не, просто цяла нощ валя тук. Това е от всички притоци, които са в този район. Тук има доста реки, които... Тук сме пред Балкана и много вода се струпа. Няма, от средни ръд до Роман няма никакви водоизточници. Няма откъде да дойде от друго място тази вода. Общо с колко се дигнал нивото на реката? Ми над 5 метра може. 5 има, може и отгоре. Точно страдалите къщи, които са засегнати от бедствието, колко са? Имате ли идея? Ми около 100, може и над 100. Евентуално, като започне комисията да минава, да оценява, тогава ще ги уточним. Сега точно не мога да ви кажа точна бройка. Добре, благодарим. Разбрахме, че за едно денонощие обилен валеж река Малки Искър е излязла от коритото си. Мирослав Павлов ни разказа за ситуацията в Роман. Миро, да обобщим и да ни кажеш какво още можем да добавим към нашия разговор. Митко кмета каза доста неща. Каза, че има евакуирани хора. Разбрахме от него, че са двама възрастни човека са били евакуирани от местната служба защита на бедствието при аварии и катастрофи. Една възрастна жена се е наложила с фадрома, високопроходима техника, да се достигне до дома и на втория етаж, който едва е успяла да се изкачи, за да я спасят от дома им. Още няма... гледни точки, Миро, имаме ли да добавиме към този разговор? Имаме заместник областния управител, записахме днес, ако има време да го пуснем да. И него. Давайте да го пуснем и него, след което ще Мирослав обучи. Мирослав Комицки, заместник областен управител на област Враца. Продължава да е тежко положението в град Роман. До мен сега е заместник областния управител на област Враца, Мирослав Комицки. С няколко думи да ми кажете каква е ситуацията в град Роман. Ситуацията, за, както виждате сами, залят е цял квартал от града. Евакуирани са всички жители на квартала. Изчаква се оттеглянето на водата. Ще бъдат пратени екипи от пожарна безопасност, за да изтеглят водата от мазета, от дворове. Към момента имаме задържане на нивото на Малък Искър, която е проблемната река. Както знаете, вследствие на поройно падналите валежи, фрапиращо покачване на реката, което доведе до наводняването на квартала. Има ли в област Враца още населени места, които са, ако мога така да се израза, наводнени? Има ли населени места без ток? В момента има две населени места без ток. Това са Хубавене и Караш. Вследствие на високите води са наводнени помпените станции. Целта е спирането на електричеството, за да може да бъдат изключени помпените станции, след което ще се възстановят електричеството на двете села. В област Враца към момента няма бедствено положение в нито едно землище на областта. Освен в Роман частично? Освен в Роман, в Средни Ръд, в Караш и в село Хубавене. Това е поречето на Малък Искър. Кога да се очаква да бъде снето бедственото положение и кой снема бедственото положение в района? Снемането на бедственото положение с заповед на кмета на общината, който е председател на общинския щаб за въвеждане плана за защита при бедствие. То ще бъде снето след отпадане на основанията, които към момента нямаме основание за отмяна на бедственото положение преди оттеглянето на водата и извършването на другите видове работи по отводняване. Миро, от това, което видяхме и ти ни разказваш, всъщност доста работа чака службите и след като водата се оттегли или бъде изпомпана, защото има опасност и от епидемии, защото топлото време със сигурност ще донесе и до такъв проблем.
Митко, към момента продължава да вали то доста силно на територията на цялата община Роман, което наистина водата се е оттеглила с 20 см, което успокоява и жителите на града и отговорните служби. Надяваме се скоро да спре дъждът. Ние продължаваме да следим ситуацията и всички гледни точки ще ги покажем на зрителите на канал 3 в централната емисия новини, която започва в 18 часа. Мисля, че да, това е общо взето, да. Мога благодаря да кажа от тук. Добре, благодаря ти за това, че се включи по скайп. Разбира се, ти имаш работа. Новините в 18 по канал 3 с още подробности. Още подробности в имате думата. Вече в студиото сме заедно с колегата от вестник Галерия, Петър Митрев, журналист. Здравейте. Здравей. Да започнем малко с политическите теми, защото те неизбежно си съпътстват, намират своя медиен живот. Всъщност, вотът на недоверие. Това изгубено парламентарно време ли беше и изгубихме ли се в превода да разберем какво иска опозицията от една страна и какво искат управляващите, защото опозицията с тези мотиви подсказа на управляващите, че трябват спешни реформи в сектор сигурност. Аз мисля, че по време на дебатите за вота на недоверие не беше казано нищо ново, което не е било казвано от БСП до сега. В този смисъл не мисля, че има някакъв особен ефект. По-скоро БСП отново се опитват да се утвърдят като опозиция, да покажат, че са готови да управляват, макар че това, мисля, че и самите те много не го вярват. Днес обаче отново се чу, че няма алтернатива. Дори Цветанов от парламентарната трибуна казва, това управление няма алтернатива. Факт е и последните социологически проучвания го показват. Всъщност на БСП и пречат няколко неща да бъде алтернатива на това правителство. За съжаление, те имат една историческа обремененост. Те са управлявали доста години и в този период много от нещата, в които сега обвиняват ГЕРБ, са ги правили самите те. И това им пречи те да бъдат припознати като алтернатива. На всяко нещо, за което критикуват ГЕРБ, управляващите им отговарят, ама вие спомняте ли си по време на вашето управление. Докато това нещо не се изчисти, БСП много трудно ще дойде на власт. Yeah. И всъщност това е големия кос на президента Радев и затова той има висок рейтинг, защото той казва почти същите, той вади почти същите тези като БСП, но при него ГЕРБ не мога да кажат, ама ти спомняш ли си. Той има чисто минало, за разлика от БСП. Ето те сега казват, има показни убийства. Ама Корнелия Нинова казва, той е надпартиен по конституция, дори вчера на брифинга, когато поиска отново да бъде фърлена оставката от Иван Иванов на КЕВР, казва, той е надпартиен президент. Така е. Всъщност президента Радев не обича да бъде прикрещван към БСП, да бъде причисляван към тях. Въпреки, той, че виждате, пък Борисов в едно друго интервю каза, отдавна президента Радев не е надпартиен. Е, това вече е политическа игра на ГЕРБ, но според мен Радев говори това, което вижда. И той това обещава в предизборната си кампания. И проблема на ГЕРБ е, че наистина те не могат да намерят с какво него да го укорят, защото той като президент не носи политическа отговорност за нищо. Той не е в изпълнителната власт, той няма инструменти, той просто няма ресори, за които пряко да отговаря и затова не може да бъде все атакуван. Все пак трябва да сложим едни негативи, които за самолетите, от назначеното от него служебно правителство, всъщност той искаше една марка, пък се оказа, че трябва друга. Впрочем, този въпрос отново става актуален. Да. Сега мисля, че ще влизат тепърва офертите, ще се разглеждат от комисията и отново ще заговори за лобизъм. Ще е много интересно дали този път позициите и на президента, и на ГЕРБ ще се променят. Защото да, ключовата дума наистина е лобизъм и обвиненията са точно за това. Да. Кой всъщност, кое лоби ще надделее при закупуването на многоцелеви изтребител. Какво казва Радев обаче, не Румен, а Валентин? До края на европредседателството ни нямаше нито един инцидент. Това четем в канал 3.bg. Считам, че се справяхме сравнително добре, каза той по отношение на работата на вътрешното министерство. Почти всички приоритети по време на българското председателство на съвета на ЕС имахме успехи. По време на 6 месеца, по време на председателството, затворихме 3 законодателни предложения, които дадохме за
приемане в Европейския парламент. Остават те да бъдат публикувани и изпълнявани. Така че по време на европредседателството Радев казва, справили сме се, обаче знаем какво стана в Ботевград в началото на годината с убийството на пастор Христов. Аз не съм втрещен от последните изказвания на Валентин Радев. Той или не си дава сметка какво наистина се случва в държавата и че той носи пряка отговорност за това, защото е вътрешен министър. И никога до сега не е имал чак такова напрежение около МВР. Той твърди, че всичко е цветя и рози. Ние виждаме, по-скоро си спомням, че в Ботевград, когато беше заедно с областния и с другите кметове от областта, каза, трябва ми малко време. Защото и аз го питах, нали, така ли ще работите под стрес, под напрежение, нали, постоянно, както се казва, да ви искат оставката, а вие да искате време, за да решавате проблем, защото това е напрежението. Той очевидно не е подготвен за поста. Факта, че казва, че му трябва време, означава, че той самия не се чувства готов. Обаче пък признава грешките, което му прави чест. Нали? Да си признаеш грешките, това е до някъде, че разбираш тази система как функционира и ти трябва време, ако наистина искаш да промениш нещо. Аз между другото не виждам особено много да си признава грешките. И това е един от проблемите в МВР. Румен Петков, между другото, също каза, че в едно интервю при нас каза, че в момента ситуацията в МВР изглежда така. Министъра мрази състава и състава мрази министъра. А, така, това е точно като, го цитирам. Това да. Е като отбор на световното първенство. Отбора може да игра, обаче треньора... Абсолютно. Като просто при Аржентина има нещо. Има много голямо напрежение в самите редици на МВР и той произлиза точно това, че Валентин Радев се опитва да... че той дари Министерството на политическо и професионално ръководство. И като го питат защо не хващате затворници, той казва, питайте професионалистите. Това създава много голямо напрежение. Обаче веднага видяхме светкавична реакция относно Григоров, когато каза в Ботевград, че Марио Панчев всъщност е бил хванат с незаконно оръжие. И това, което каза е, че няма как да му назначат персонален полицай, въпреки че имало досъдебно производство, защото се страхува от среща с Пелов и затова имало незаконно оръжие. Веднага ги уволни. То е ясно, че не може наистина на всеки да се назначи полицай. Да. Е, особено в Ботевград, където не вижда... са 24 в състав. Да. Обществото не вижда реална политика в МВР. Усещането е, че се действа на парче, че обстановката е хаотична, че министъра не знае какво прави, състава е объркан. Yes. И сега, ако го хванем, той каза, ми чакаме, на една крачка сме, на пет крачки сме. Разбрах. Не се усеща просто стратегия, както в останалите държави. Всички сме гледали филми, знае се как се прави един план за залавяне на престъпници. Понеже вървим към реклами, а разговорът е интересен, останете с нас, защото следват реклами, след което имате думата. Продължава.